Представям ви целодневна екскурзия шедьоврите на Гауди, която ще ви разкрие тайния свят на великия архитект. Всяка една от творбите на Антоний Гауди е архитектурно чудо и всички са включени в списъка на ЮНЕСКО. Парка Гюел е съвкупност от тази гениалност. Всички фигури, статуи и сгради са изградени от малки цветни парченца от порцелан. Всяко едно от тях е свързано с природата. Гауди умело съчетава духа на изкуството и архитектурата с елементи от флората и фауната. Дори и малките посетители са запленени от приказните къщи и техните уникални форми. Посещаваме и къщата музей на Гауди, която се намира в самия парк. Архитекта прекарва в нея около 20 години от своя живот. Продължаваме с посещение на храма Саграда Фамилия, която е символ на християнското семейство. Проекта по построяването на храма продължава да се следва от последователите на Гауди. Интериора е толкова впечатляващ, колкото и екстериора. Светлината се пречупва под различни призми. Посещаването на Саграда Фамилия става в точно определен час, който предварително се резервира. Екскурзията се провежда на български език. Потопете се в магията на Антоний Гауди и ще усетите един по-различен свят. Абак с надежден и лоялен партньор.